Мирослава е родом от София. Възпитана в артистично семейство, тя завърша музикалната академия професор Панчо Владигеров. Малко хора обаче знаят, че певицата има и друг голям талант. Тя е учила рекламна фотография и то не къде да е, а в Лос-Анджелис. Изкуството я съпътства от дете. Майка е известната актриса Анета Сотирова. Едни от първите сценични изяви са свързани с група Trip. Заедно те обикарат сцените на софийските клубове. Белослава има награди от Златни Орфей през 1998 и 1999 година. Текстовете от дебютния албум на певицата са нейно дело. По него тя работи заедно с Петър Дундаков от Тибетски сърца. Сингълът «Улици», както се нарича и албумът, пожива голям успех и носи още по-голяма слава на Белослава. Следва и хитът «Между две луни», който е най-пусканата песен в родния радиоефир за 2001 година. През същата година излиза и видеото към парчето «Където си ти». Доста популярно е съвместното парче на Белослава и Абсурд и «Твоята майка също». Той е към саундтрака на външна филмова продукция. Римите на хазарта определено си пасват с мекия глас на кадрокосата изпълнителка и ще се радваме, ако в бъдеще ни изненадат с още един подобен проект. Вторият албум на певицата се нарича «Слушай ме». Вътре са включени фаталните 13 парчета. Това разбива суеверия и стереотипи, защото албумът се оказва доста успешен. Следва сингълът «Празен поглед». Текста на парчето ясно препраща към определена и добре позната група хора в обществото, които биват иронично изобличени от Белослава в хитовото парче. През 2011 година излиза и видеото към сингъла «Why», който е включен в дългоочаквания трети албум на Белослава «Когато има защо». Белослава се отличава с мекото си соул-джаз звучене, класата и стила, които строят от музиката и личността изобщо. Едно от големите имена на българската сцена, тя не спира да провокира не със скандална визия, както редица други в шоу-бизнеса, а именно с елегантната си умереност. И точно в това е успехът ѝ.